църковен храм Свети Николай, село Любен Каравелово. Храмът е построен през 1880 година, като 2009 претърпява основен ремонт и на 11 април 2009 е осветен от варненски и великопреславски митрополит Кирил. Храмът е на над 100 години, но е бил полуразрушен. Община Аксаково е отпуснала 50 000 лева за ремонта. Доста пари са дали и още 9 дарители и много хора от селото.